Ваше високо преосвещенство, уважаеми официални гости, уважаеми съграждани, 24 май е един от най-хубавите български празници. Това е празника на българската просвета и култура, на славянската писменост. Делото на светите братя е велико и затова аз като кмет на община Стара Загора поемам ангажимент да работя с всички сили за изграждането на техен паметник в нашия град, и се надявам, че следващата година ще можем да поднесем заедно цветя върху този паметник. Към всички учители и ученици пожелавам ви да бъдете живи и здрави по пътя към знанието. Не спирайте да търсите просветата, не спирайте да предавате знанията, които сте натрупали в годините, защото само пътя към знанието може да ни доведе към правилния път. Затова искам още веднъж да ви благодаря за всичко, което правите, да ви пожелая на добър час. Върви народе възродени, честит празник Стара Загора!